Къде нареждате това отличие и може ли да го сравнявате с другите? Ами, може би на най-високо ниво, защото веднага в мен се породиха едни чувства, че това е една финална среща на първенство, което цял живот си се подготвил. Борил си се, подцеляло и накрая си е спечелил. Хубавото е, че бяхме удостоени със съответни отличия, не само спорта, имаше от най-различни области в нашия обществен живот. И хубавото още това нещо, че такива личности фактически дават лицето на България пред света. И мисля, че това е пътя, в който нашата страна трябва да се развива, освен спорта. Президента каза, че вие сте дипломатите на България. Така ли го чувствате? Да, който има по-пряк контакт с, примерно, с администрацията, има възможност да направи тази дейност, като в случай с Христо Стоичков, ще го направи, защото ние сме много популярни, известни личности не само в страната, а и в чужбина. Хората ни познават. Така че това е добре дошло за доброто име на България. Друг един много известен българин, Радостин Стойчев. Вие на какво мнение сте трябвали да остане начало на националния отбор? Много полемики по този въпрос. Тук видяхме голяма част, ако не всички от волейболната федерация, шефове, така наречени. Сега, аз мисля, че трябва да остане, защото той се пое един ангажимент до Олимпиадата в Лондон. Всички знаем, че един колектив не се гради за един или два дена, или за една година. Това е колективен спорт, в който са 12 характер, да ги кажем, ако не и повече. Сега са и 14 и така нататък. Подготвителният период са още повече. Радостин трябва всички да тия 14 характера, да намери спойката, която ще бъде най-добра в работата му в залата, за да може те да се изявят по най-добрия начин и, и в тренировъчен процес, и на игрището, на площадката, в съответните матчове, за да може да се постигне това, което те могат. Имаме резерви, имаме възможности да се видим в най-добра светлина, само когато обстановката на игрището и в тренировъчната зала е подходяща, т.е. концентрацията и мисловната дейност трябва да бъде насочени единствено само в усъвършенстване и за волейбола. Всички останали неща изчезват в периода, в който те са в залата. Само тогава може да се постигне нещо. Има ли странични дразнители и странични отклонения на нещата, не може да се реализира това, което можем. Може ли да ви видим отново в волейбол? Под някаква друга форма? Под някаква друга форма? Малко трудно, защото времето си минава. Някак си влака си мина и си замина. Виждам му се фанфор отзад червен. Не се надявам, но съм близко до волейбола, най-вече като зрител.